Първите дни на октомври, с две операции, българската войска трябва да попречи на германските части да се изтеглят от Гърция и да подпомогне главния удар на трите украински фронта. Страцинско-Кумановската операция има за цел да овладее Скопско поле и да прекъсне достъпните направления по реките Вардар и Морава. Целта е да се разбият противниковите части и Кумановското поле и да се овладее Скопие. Генерал-полковник Бирюзов отбелязва: при Страцин българските войски извършиха героичен подвиг. Те можаха да се справят с един противник, който имаше естествени и силно укрепени позиции. Българската войска можа с обход и устрем да преодолее всички препятствия, трудности и отчаяната съпротива на превъзхождащия противник и да изтръгне победата.